Нека да чуем сега и какво сподели в кулоарите на парламента пред колегите и Бойко Борисов по темата с ротацията. Аз не съм гледал кой говори Лена Борислава, защото вчера с Кирил Петков близо 3 часа сме били заедно в моят кабинет. И приятелски, уютен разговор. И това ме очудва, което вие казвате. И какво си, казахте? В смисъл? С господин Петков във вашия уютен кабинет, какво си казахте? Казах уютен разговор. А, уютен разговор. И какво си казахте в уютния разговор, господин Борисов? Говорихме за държавата, за управлението. Щом госпожа Бориславова казвате, че е толкова информирана. Аз не съм разговарял с нея да знам откъде е информацията. Но всеки ден, господин Петков, Христо Иванов, когато е тук, Атанас, Делян Пеевски, идват и обикновено Делян Пеевски идва с Кирил Петков. И водят изключително приятелски разговори. Изключително, като казвам. Данчо Цонев и Асен Василев са неразделни. Даже аз 2 месеца не си говорил с Кирил Петков и ми го доведе Данчо Цонев да ни сдобрява. И веднъж искат да ползва целия комфорт на подкрепата на ДПС, а в същото време да излиза, че аз я осигурявам. Това няма да се случва повече. Днес казах на Пеевски, повече не искам никой заедно да идва при мен. След като ще се правят такива спекулации, срещите при мен ще бъдат само когато ги потвърдя и с който искам. А няма да ми приписват непрекъснато неща, които те правят. Какво ви е дозвал, господин Борисов? Какво са ви приписали? Еми това, което ме питате сега. Елена Борисова ви нарече още шпиц командири, че искате да взривите ротацията. Вие ли сте терориста, който ще предизвика предсрочни избори и ще взриви правителството? Вижте, за да съкратиме отговора с да и не. Това, което се разбрахме преди 9 месеца на ротацията, да се разменят Мария, да стане премиер Габриел, а Денков, министър на образованието. Ние в този кабинет имаме само едно министерство. И то е на външните работи. Ако не искат Мария Габриел да остане премиер и външен министър, ние ще излъчиме друг външен министър в министерството, в което ние сме се разбрали с тях. Това ли е новият вариант, който сте се разбрали? Това е единственият вариант. Ако този вариант не се приеме, аз приех да няма никаква ротация на министри. Да останат техните министри. Техните областни управители. Не да ние имаме 9 и по един заместник. Те имат всички останали с по няколко заместници. И това няма да го ротираме. Разбрах, че сме обвинени, че администрацията била на ГЕРБ. Па 3 години я чегърта.